На 29 октомври тази година интернетът ще навърши 50 години. С известно закъснение, ползите, вредите и ефектите от него бяха открити и у нас. А за много политици, кметове и търсачи на слава, той се превърна в истинско оръжие. Последната една година делата за обида и клевета в интернет и в социалните мрежи се увеличиха лавинообразно. Да се съдиш за думи в мрежата вече е нещо като мода, а ако нямаш поне по няколко висящи дела пред съда, явно не си достатъчно активен политик и общественик. Понякога делата са смешни, друг път сериозни, а примерите с провинциален характер могат да те разплачат, обикновенно от смях. И така, добре дошли в Забърдо, една от жертвите на съдебната система у нас. Всъщност, целото с холивудски надпис си се развива чудесно, а потърпевш за сега е само кметът. Ай, това като го натисиш тук, това свети късмет. Валентин Черпоков е на поста 6 мандата или 22 години, от 1996-та, но паднал в капана на собствения си остър език. Кмета никога не лъже, да знаете. Кмета не лъже, защото вие да сте чули кмет да лъже или пък да краде, или да краде. Чували сте? Никога. Преди две години Черпоков публично обидил кметицата на съседния град, Чепеларе. Нарекал я лъжкиня и предположил, че има нужда от психиатрична помощ. След дълга съдебна битка, кметицата Славка Чакърова го осъдила на 1000 лева, което Черпоков приема, макар и тежко. Да знаят хората, ако кажат, че кмет лъже, кмета после получава притеснение, почва да не може да еде, не може да пие, не може да играе хора. Просто голямо притеснение, ако кажеш на кмет, че лъжи. А пък ако кажеш, че краде, ще вкара в затвора. Тук при нас живота е суров в Родопите. Тук хората всичко може да направиш, но не трябва да ги лъжиш. Може да го набиеш, може каквото искаш да направиш с него, но не трябва да го лъжиш. И казах, че лъжа на госпожата. Обаче тя се обиди много, разстрои се от всичко и заведе дело срещу мене. Ослабна, не знам колко, докара 6 човека свидетели. За какво обаче е скандалът? Оказва се, че докато бълва туристически атракции, селото няма достатъчно широко гробище. Гробище трябваше 70 000 лева, които бяха гласувани от Общинския съвет. Капиталната програма две години, трета година не се изпълнява капиталната програма. И това ми умишлено ми се сипва селото. Точно гробището надали е фатално. Това е жизненно важно, защото това са човешки нужди. Как да не е фатално? Гробището да не може да се разшири гробището. В момента няма къде да ги слагаме. Ние имаме 20 погребения. Естествено, обидената кметица Славка Чакърова има съвсем друга версия. Според нея, тя назначила екскурзовод и служител в местността Чудните мостове. А те, така да се каже, изобщо не работели по специалността си. Впоследствие обаче се оказа, че не са се изпълнявали задълженията по длъжностните характеристики, а са работили нелегално на караваната на въпросния кмет и са правили палачинки и са продавали кафе. Да, смешно ви, но на мен ми се плаче, защото наистина това е трагично. Създаде се огромно напрежение. Не мога да го опиша. Така. При което господин Валентин Черпоков на няколко пъти ме обиди с псовни. Срамно е да ги кажа. Казва във вестника обаче, пише думата лъжкиня. Така, не тази дума, много са думите. Той си позволи в две публикации да изразява мнения, които не са верни. Че трябва да отида на психиатър и така нататък. Така че Кърова осъдила Черпоков. Но докато тя водела своята битка, дъщерята на кмета Русица Черпокова успяла да осъди нея. Също за обида, също за 1000 лева. За думите, че е избрана за председател на Общинския съвет в Чепеларе по втория начин. Че аз съм станала председател на Общинския съвет с задкулисни сделки, изплащане под масата. И не очаквах извинения, но тъй като не получих извинения, пък и нейното държание по никакъв начин не се промени, реших да заведа това дело и най-важното, което исках да покажа, че аз не искам уважение към мен, искам уважение към институцията председател на Общински съвет и към институцията Общински съвет. Ами тя му осъди, защото пак по време на обсъждане на бюджет. Какво ви казах? Е, сега няма да го повтарям, та втори път да му осъди. Да, не фразирайте.
И докато се съдят за обида и пълнят социалните мрежи и първите страници на вестниците, в Чепеларе са сезирали и прокуратурата с твърдение за финансови злоупотреби на кметицата и липсващи средства по различни европрограми. За сега обаче резултат от проверките няма. А агенцията, Държавна финансова инспекция, дори им е написала писмо, че не попадат в техните приоритети. И докато за Забърдо и делата му никой не е и чувал, един град успя да се превърне за нула време в столица на интернет присъдите и заплахите за завеждане на дела. Тон даде кметът на Стара Загора Живко Тодоров, който се обиди на думата смешник. Заведе няколко дела, но после размисли и си оттегли молбите. Всъщност не е заради думата смешник. Това е поредица от атаки, които бяха направени във Фейсбук. И смятам, че в голяма степен са организирани самите атаки от политически опоненти. Проблемът на кмета идва от една Фейсбук група – Истината за Стара Загора, където се вихрят страстите на над 40 000 души от града. Когато създал групата преди 5 години, Йордан Йорданов дори не подозирал в какъв мощен инструмент за влияние ще се превърне тя и как гневът на старозагорци срещу кмета от много дългите ремонти ще се отприщи точно там. Лицето, което всъщност е нарекло господин Тодоров смешник, е имал, може би, предвид това, че вече няколко пъти са задавани срокове за приключване на тези ремонти. Те не са приключвали и вероятно на момчето му се е сторило смешно това нещо. На самия Йорданов обаче изобщо не му е смешно, защото революцията често изяжда собствените си деца. Аз съм водил няколко дела, срещу мен са водени по-малко. Спечелил съм почти всички. За тези спорове, за които знам, това са между общински съветник Янко Янков и мен като администратор на групата. Аз съм го обсъдил многократно. Че има незаконна барака на центъра на Стара Загора. Той по принцип се занимава с лихварска дейност. Има заложена къща на пазара в Стара Загора. Общинският съветник Янко Янков не просто не го крие, но дори се гордее с факта, че е първият осъден в България за обида и клевета във Фейсбук. Смело мога да кажа, че ние прокарахме практика в Стара Загора относно делата по Фейсбук и клевети и обиди. Първото дело беше срещу мен за това, че бях казал във Фейсбук, че един човек е отсякал едно дърво. Там нататък с тази практика аз започнах това, което видях в делото, започнах да водя дела срещу хора, които мен ме обиждат, клеветят, нагрубяват във Фейсбук и до момента имам 3 спечелени дела. Водя още 2. В групата на съдещите се влиза и този интернет-инфлуенсър. Той пък се гордее с факта, че може да създаде менажира с лекота всеки Фейсбук скандал. Илиян Илиев твърди, че първият ищец осъдил някого заради Фейсбук обида и клевета, но претендира и за титулата първият осъден заради мрежата. Съдебната му сага отново е с Янко Янков. Лесно се създават скандали, лесно се и отрегулират. При това ниво на правописа и граматиката, който се демонстрира от повечето потребители в интернет, управлението на един такъв скандал не е кой знае колко трудно. 2013 година започна първото дело в България за клевета в Старозагорския районен съд, в който аз бях ищец. Един тогава общественик, днеска политик от регионална величина, бе осъден за клевета. Месец след приключването на делото, въпросният господин заведе дело срещу мене за обида, спечели го, така че, както се казва, първият в България осъдил и първият осъден. Всъщност това е човекът осъдил Янков заради изсичането на дървото. Едно невнимателно твърдение на господина в интернет, че съм изсякал една гора. Самият Илиев обаче използвал доста по-трудни за приемане думи и за това е бил осъден. Думата бе посран. Илиев казва още, че клеветата е по-скъпо от обидата от гледна точка на съда. За клевета са му присъдили 2000 лева, а той е трябвало да плати за обидата само 300.
Съдебната практика да се съди за обида и клевета във Фейсбук засяга не само политиците, но и журналистите. В Бургас твърдят, че много хора ползват този тип процеси едва ли не като основен източник на доходи и ги съдят за десетки хиляди левове, представяйки само показания на двама свидетели. Журналистите твърдят още, че заради подобни практики медийната среда се е влошила неимоверно. Катя Касабова казва, че е рекордьор и по заведени, и по спечелени дела. Но в повечето случаи заведените съдебни дела са тенденциозни и не са от хора, които реално са били засегнати, обидени и накърнени. Сред регионалните медии, където все още е в сила феодалното правораздаване. Най-страшното е, че към момента нас ни съдят хора, които са били на високи държавни постове, които се водят, например, бившата директорка на областната дирекция по безопасност на храните, доктор Кепекова. Тя се води към момента безработна и като такава ни съди, мисля, че и за 20 000 лева. Ние го спечелихме и на окръжно ниво, но тя обжалва пред Върховен съд. Така че, тъй както е и безработна, така както и няма средства, така и я обслужва една много известна софийска кантора. Версията на доктор Кепекова е друга. Тя смята, че е била набедена. Аз съм осъществила пътувания до Дубай, както е написано, вояжи до Дубай, и съм придобила няколко апартамента. Пътували ли са до Дубай? Никога. Освен дела от такъв характер, бургаските медии имат още един общ и голям проблем. Петър Низамов, Перата. Срам е, много съм обиден, че ме обвиняват точно за това. Съди ги за дописки за инцидент от 2012, когато охранител в дискотека е пребит от група мъже. Господин Низамов, лежейки в ареста, в един момент се оказа невиден. Възможно е в момента да съди и прокуратурата в Страсбург. Мисля, че е завел и там дела. Низамов съди още няколко медии в Бургас за същите събития от 2012. Той твърди, че заради тази публикация, докато е бил в ареста, той беше доста дълго време в ареста, е спрял бизнеса на майка му. Той е спрял да учи в университета, защото е изгубил вяра в правото. Приятелката му го е изоставила, въпреки че малко след това се ожениха и имат детенце. Получил е ларингит. Той е бил два пъти в болницата, където са го лекували с ортикария, където са го лекували с диазепам. Съюза на журналистите в града също е в тревога от съдебната практика. Не можем да пренебрегнем факта, че става въпрос за нещо като тенденция и най-вече срещу свободата на словото. Според адвокатите и експертите обаче трябва да се отчита, че по закон и европейска практика политиците се ползват с по-малка защита. Дали някакви хора са се скарали в кръчмата или се пише публикация в вестник на хартия или пък се пишат фейсбук статуси. Всичко това е от една страна форма на свобода на изразяване на мнение и на разпространяване на информация, което е също основно човешко право. И от друга страна, ако някой се почувства засегнат, има правото да потърси защита. Действително днес се наблюдава такава тенденция поради обстоятелството, че социалните мрежи активно навлязаха в нашия социален живот и действително те моделират ежедневния ни живот. А според кмета на Забърдо, делата ще минат, но трябва да се мисли и за бъдещето. Построил е специална юрта, където младите да се срещат и да определят пола на бъдещото си бебе. Там е освен за добиване на енергия, жените могат да си избират пола на детето. До сега нямаме рекламации. 5-6 години нямаме рекламации. Мъжко, женско, каквото искате това стане. И докато на 29 октомври интернет празнува своят 50 годишен юбилей, по същото време у нас тъкмо ще са приключили местните избори, които са и най-вероятната причина за повечето войни в мрежата.